Седмицата, в която напрежението между България и Северна Македония за пореден път се изостри, в студиото влиза Любчо Георгиевски, председател на културния център Иван Михайлов, Битоля, Северна Македония. Георгиевски е един от хората, които най-дейно се занимават с проблемите на македонските българи в западната ни съседка. Само преди месец от центъра бяха изпратени отворени писма до президента, премиера и външния министър на Република България с молба за съдействие да им бъдат зачетени правата при предстоящото преброяване, за да могат те да се запишат като македонски българи. Вследствие на апела му, президентът Румен Радев свика службите за сигурност. На срещата беше обсъдено предприемането на своевременни мерки за адекватна защита на правата на българските граждани зад граница, когато те са обект на атаки заради националното си самосъзнание. Македонският президент нарече това намеса във вътрешните работи на страната си. Рискът да говориш, да разлаеш кучетата. Любчо Георгиевски. Сега. Приятно ми е, господин Георгиевски, благодаря ви, че се съгласихте да дадете това интервю. За първи път влизате в студио? За първи път, да. Приятно ми е. Приятно е. Добре сте дошли. Благодаря. Да разлаеш кучетата. Преди да говорим за това, няколко думи за вас. На колко години сте? Разбрахме, че сте от Битоля. Так. Семейен ли сте? Так, аз съм на 43 години от Битоля. Баща на 3 деца. На 3? На 3, да. На колко години? На 18, 16 и 14. През 2 години той сте ги правили? Серийски. Браво, браво. Еви, баща да. Герой. И майка героиня. Майка, да. Да. Какво ви коства да защитавате българското самосъзнание в Македония? Тежко е да си българин в Македония. Не е баш лесно. Какво е да си българин в Македония? Бе, да си българин в Македония. Всеки те прашват каде. Защо, како, чекай да видиме. И сосите трябва да се обясняваш. Ама ти защо сега? Защо така? Защо ти е да си българин в Македония? Извинявай, че така ти формулирам въпроса, ама ако ще си осложняваш толкова живота, така. Защо ти е? Ама види, аз вака пример. Ние не сме се родили като българи в Македония. Пример аз. За мен можем да кажем. Аз съм роден при тая голготата на югословенизмот. И от първа сме се родили в Югославия. Там не учат дека сме македонци. И ние со се прифаќавме дека сме македонци. Идевме в Бугарија често на одмори така. На почивка. На почивка, да. И тука со луѓето збориш, говориш, спориш. И секоја сме идели да докажеме дека не, ние не сме българи. И сме се расправали со луѓето. Ама чудно, кога и да дојдиш, сакаш да се вратиш пак назад, да докажеш нещо, да... И почнуваш да читаш. Почнуваш да си бараш, за да имаш аргументи да зборуваш со луѓето, да му докажеш дека си македонец. Колку читаш, толку тониш во македонизма. Колку читаш, се пронаоѓаш дека си бугарин. И така, така, читаш едно време, 2-3 месеци не спиеш и се разбудуваш како бугарин. Имаш 3 деца, ходят на училище. Какво пише в учебниците по история на Македония, бе? Нали една от големите разделителни линии да. През годините? Какво пише? В историята пише дека... За българите? Фашисти. Фашисти? Бугарските там, татари. Татари? Татари не знам дали пише, сега не можем да кажем, ама тоа е чест поим на кои го користат луѓето в Македония. Агресори? Агресори, точно. Фашисти, окупатори. Не, сега децата, моите две деца учеа во основното училище Кирил и Методи во Битола. Тоа е стара зграда, изградена од екзархијата. Во двора на црквата Света Богородица, таа прва екзархистичка црква во Битола. Българската екзархија. Българска екзархија, да. И на зидовите има плочи, дека тука се одржало тоа заседание против бугарскиот фашистички окупатор. Моите деца одат на училище, читат и дури беа помалки, се враќат дома и прашват, ние фашисти сме, а ти дома го учиш дека си е българин. То прашува дали е фашист. То е тешко, не е баш лесно, како да му објасниш на децата. И как му го обясняваш? Еми как му обясняваш? Тоа ти е... Поминете, заминете. Не сме фашисти и толку. Добре де, през годините Иван Георгиев,
нашия колега, да, е разказвал историите на десетки български македонци от Скопие, от Щип, от Струмица, от Велес. Много от тях вече са се примирили. Те не настояват и не парадират с това, че са българи, защото не си намират работа, не се издигат в кариерата, имат си проблеми. Тежко е да се намери работа, ако си българин в Македония. Ама защо, бе? Какво толкова? Ами, първен, кай нас, вработуванията са партийни. Ти, ако си българин, не можеш да биш член на ниена партия. Никой не те сака да членуваш в партията. Така да, вработуванията са толкова. В приватния сектор, там не е толкова проблема, ама пак. Кой ке разберат тая фамилия? Българска и... По-тежко. След писмото ти до българския президент, писмото до посланниците на европейските страни в Северна Македония, какво ти се случи? Какво стана? Абе, искрено на мен лично нищо. Ама на много луѓе около нас почна да молят агенти от АНАБА, да ги изпитват, да ги заплашват. АНАБА е ДАНС. АНАБА е ДАНС. Да, Агенция за национална безбедност на Македония. Да ги заплашват, да ги откадят и българин. И тие со изговор дека прашуват за тие некои работи, за книги, што имаше сега некои акции за внесување на книги български во Македонија, или за друго. Какви книги, бе? Това да не е студената војна? Не, па там е студената војна, штом не можеш да читаш слободно. Е студена војна, како? Но чакай, нали НАТО? Е, НАТО. Или път към Европейския съюз? Е, НАТО, Европейски съюз, ние... Нема. Не можеш ти, пример, да донесеш книга во Македонија, слободно. Мислам, повеќе, 5-6, да земиш тоа. На граница, да ги ти кажат, каде, шо е ова? Замислете, во Македонија се продава мојата борба на Адолф Хитлер, а не можеш да прочиташ историја на български, пример. Нема, во книжарниците нема. Много съм очуден от това, което ми разказваш. Аз не съм бил, просто не съм го виждал с очите си и затова ме очудва, защото пък политиците друго говорят. Нали, че преговарят, че се сближаваме, че... На дело не е нигде то. На дело го нема. Добре де, а ти имаш българско гражданство? Не. Нямаш? Нямам. А кандидатствал ли си? Кандидатствував до происход и доволно ми беше. И? И добив происход, че съм българин и... Тука застанав. Мене не ми треба... Ние сакаме граѓанство, българско, за да имаме некоја сигурност. Тоа што го вадат за пасош или за ова зона, јас пример да добијам, може ми да подпишам дека никогаш во живото нема да го искористам българскиот пасош за патување. И треба ти се осеќаме българи. Добре де, колко са такива хора с българско граѓанство и лични документи? Вака, спрема податоците кои стигат од Бугарија, 120 000 граѓани македонски се со български документ. 100 000 или? 120 000. 120 000? Да, така кажват, да. А това, което се случва с вашия представител за Евровизия? Епа, то е, видите, явна сатанизација. Явна сатанизација директно. Преку 400 заплахи за живото има човеко. И во Македонија може да бидиш... Албанец да си представник на Евровизија, можеш да бидиш влав да си представник на Евровизија, можеш да бидиш ром да си представник на Евровизија. Па беше Адриан Гаджа, албанец, Калјопи, влаинка, Есма Реджепова, ромка. И сега дојде Васил кој каже дека има български корени или българско гражданство. И одма јавна сатанизација. Беше Вучич, можеш и србин да си, тој веќе слободно. И да немаш никаков проблем. Е, ако еден се изјавил като българин и почнува јавната сатанизација во Македонија. Това е много тъжно. Е, тъжно е, тъжно е. Испитвал ли си го на гърба си? Скоре, долу, да. И какво е чувството? Чувството да си българин е гордост. Нема ништо по-значајно тоа што се чувствуваш. Ама... Това не те кара да обичаш по-малко Македонија, нали? Даре си говориме честно. Ама види, ние... Я зато кажав дека ние не кеме българско гражданство за патување и за друго. Ние сме граѓани на Република Македонија. Ние сакаме Македонија, Швейцарија на Балканите.
Како што и нашиот патрон. Така и за България се говореше на времето. България, Швейцарија на Балкани. Ама види, тоа е книга од Иван Михайлов, кој е нашиот патрон на Дружеството. И ние се залагаме за тоа. Секој да си ги има своите права. А и ние, како българи, нормално да си ги уживаме нашите права во Македонија. Според зашто искате да ви позволят по време на пребројавањето да се записвате като българи? Какво би означавало това? Ама какво би означавало? 120 000 гражданство български. Најмалце 120 000 треба да има на пребројавањето българи. И то да има, баравме да има графа българин. Бараме да... да добиеме документ дека сме се подпишале како българи. Ти, јас, према моје мислење, сега ќе се случи ен голем фалсификат во Македонија, каде пак по титовските и јуславските практики, то българи нема да има многу. Добре, какво би казал на политиците во Македонија? Какво би казал на Зоран Заев, например? Немам што да му кажем на Зоран Заев. Защо той дойде като реформатор първия му мандат? Дойде като реформатор, проевропейски ориентиран, пък добре вървяха преговорите до един момент с България, с Гърция. И в един момент какво се случи? Со Гърция видовме договорите какво завърши. Завърши во ред се, со България. Не сакат да има решение. Тежко е прашањето. Цял живот приятел ли ще е това? Добре, да какво трябва да се направи? Кажи. Какво да се направи? Тоа е да се дай слобода на народот. Да прекинат тие удбашки и ословенски практики на државната сигурност. Да се отворат досијата на удба, кои ги баравме от господинот Пендаровски. Да ја видиме вистината. Без истината нема прошка. Да видиме кои се тие колачите и палачите на нашиот народ во Македонија. После тоа ќе може да се помириме и да одиме напред и сетото. Какво би казал на българите од двете страни на границите, които ни гледат? На българите сакам да му кажам дека тука не сме дојдени да не обвинат за партиско влијание. Тука сме дојдени да побараме нивната солидарност. Нивната солидарност и нивната поддршка. Пак ќе повторнам, партиски не сме партијно денезинат. Оти ние во Софија гледаме братја, а не господари. Тоа е тоа. Беше и много приятно, Любчо. Исто и на мене. Благодаря ти. Благодаря, теб. Дами и господа, това 120 минути.